Няма да ги смесваш никак. Миналата година отиде на един купон. Аз я чакам там на определеното място. Тя минава покрай мен и ме познава. Елица идва при мен. Тати, страхотен пияница съм. Задам си това. Това прави нещо. Пих. Значи водка с ренако. След това пихме уиски за снако. След това пихме бир. Накрая пихме шото, да изпитаме някаква теорема по математика. Кажи, да. И ми говори непрекъснато, че смята там някакви неща по мъде. Аз вървя мълчалив до нея, прибирам се вкъщи, казвам на Силвия, донеси легена там, до легло при нега. Няма такова нещо. Ленко заслава. След това ги говори един ден, два дни, три дни, четири дни, седем. Накрая си обяви, като ти си по-голям, говори малко с нея. И аз си казах, Елица, едно ни спием по едното и надявайки се, че тя гусно ще ми откаже. Ние ще ме веде. Няма такова нещо, тя дойде от снимката, сипах и малко винце, направи тати. Ей, ние за малко да направим рекорд. Точно седем дни не сме си говорили. Разбрах, че няма никакъв смисъл да бъде в назидателен относно случката. И тя ми каза след това следното. Тати, аз ще ставам певица, аз нито ще пия, нито ще пуша този живот. Обаче ти като ми каза, че е много страшно това да се смесва алкохол, аз реших да опитам. Видите колко е страшно. Всъщност това е... Това е резултат от многото приказване, от многото разговори на тема на тема алкохол. Не дей, ама ще опитам, то трябва да се опитва. Според мен, разговорите трябва да са на друга посока.